Здравейте, потребители от YouTube, аз съм Бъга Флопи, играя с Jax, започвам поредица от League of Legends. И така, нека купим итеми. Ще купа това. Аз съм на топ лейна с Jinx, мисля, че е Jinx. Велкос е Mid. Miss Fortune е Support, Lucian е AD Carry. Добре, нека започваме. Тук Feeding Stick. Любиме. Става. Не съм много добър с Jax, скоро почнах да игра с него и не съм добър много на League of Legends, но реших да снимам за фан. Няма какво да правя през свободното си време, така че нека да снимам. Не ви представих другия отбор. Lucian, мисля, че той е АФК. Feeding Stick е топ. Анито е долу с Тимото. И Lee Sin на джунгъл. Харесайте клиповете, абонирайте се. Ще почна поредица и от Майнкрафт, може и от сам или от някакви игри, например, не знам. Ще разгледам игрите. Има един сервер в Майнкрафт, който ще снимам. Руски е, казва се FunRaba. Там нещо. Ето, Reboot. Там ще снимам. С един приятел ще го питам дали иска да играе с мен. Снимаме. И така. Нека сега да видим играта. Не знам Lucian къде той е влязал, не знам къде е. Няма го долу нито тук. Явно на ботлейна. Какво прави там, като има, не знам.
Ладно, този ще има 999 са много странно. Джинкс, трети левел. Вау. Не съм много добър в както казвам, не мога да взимам много така наричаните миньони. Ау, не го видях. Един стик, мисля, че мога да го убия така. Да, ето го нещо. Взехме го на доста демидж. Много демидж. Даже аз мога да снимам от много акаунти, имам даже много акаунти, около 5-6 акаунта имам. Един от тях ми е BD Floppy. Реших така да ми е канала. Много ми кефи това име, аз си безмислих. Долу ще ни разрушат кулата, какво не знам. Правят долу, не знам. Ще разрушим сега, да. Ще разрушим. Ето вижте, вече я разрушихме. Този излезна от играта, не знам дали ще може да победим с 4 човека. Много скачам, ако се чудите. Ще се върна. Така. По бутушки. Тези бутушки. Почвам да се купувам. Ако не се фидвам правилно или не купувам итемите правилно, кажете. Не съм правила на нормал гейм, не съм правил пента. Правил съм единствено квадра и това. Пента не съм правил. За сега не съм правил пента. Даже пентата, квадрата, извинете, я направих с Джакс преди една седмица-две. Отскоро я играл, 2 месеца играл лига. Там някъде. Бягам. Уби ме. Ако ми шуми много мишката, извинете.
Мисля, че ще ми бият. Играем с 4 човека и тук още една кола ще да ме разрешат и мисля, че ще загубим тази игра. Се надяваме, че ще спечелим. Един стик. Ще го бия. Скритам. Стигна така. Така, добре. Давай, давай, давай. То малко убих го. Не. Избягах. Връщам се. Това. Че ще да запомогна тук. И вече умря. Така. Ще видам. Това. Лиси. Добре, отивам горе. О. Да, вот. Да ви кажа, нямам много скъпи герои, така силни. Сега започнах да взимам от тези по-ефтините. Ще ги събирам. Сега аз почвам от най-ефтините и искам да събера всичките. Не знам кога ще е, но искам да се надявам, че ще успея. Кил, полоса, кил. Че? Ще се опитам да си бягам. Но ще бягам. Връщам се. Няма да купувам това, ще изчакам за това. Много се разделят другия двор. Русиян сякаш е навсякъде и някъде на мида, топа или бот долу. Не знам, що така, но щом така искам. Ще фана и ще умре. Ултимейт, абе. Пак кръв ми смуча да е слабак. И откраднах профил на един мой приятел. На 16 левел е, а моя най-голям е на 15. Той ми каза паролата и аз влязох и му смених. Мама. Сигурно.
дайте идеи за на кои игри да качвам. Значи казах, че ще има поредица на Майнкрафт, Лига и не знам. Дайте идея за още една поредица. Някаква игра дайте идея. Снимам на нея. Коментирайте, харесвайте клипа, абонирайте се, моля ви. Ако събера аре 50 абоната, ще видя там, може да направя томбола за профилна лига на 15 лева. Там някакъв ще взема. Как искам да губя. На мен Фиден Стик лично не ми харесва. Мисля, че е слаб герой. Така се мисля. Не ми харесва много. Много скачам. Искам да го убия. Аре, убих го. Още един. Оф. Ако разрушат тази кола, мисля, че победата ще е в кърпа вързана. Въпреки, че по килове ги водим. Понякога това не означава нищо. Нито. Нека дойде. Искам. Нямам намерение да се фърлям на кола, така че нека дойде. Искам. Това разрушихме тази кола. Мисля, че Джакс е доста як герой и ми харесва да игра с него. Доста е силен, меко казано. Вече си купих подушки. Няма да ме фане 100%. Добре, не ме фане. Ще се опита ска. Да. Няма да успее. Вау. Ара, убийте го. Джинкс ще убият. Фиден Стик ще убие. Да. Не. Убих я. Първо тя убие. Ще взема то бъв. Синя бъв.
Много изоставам за мана. И си. Се опитам да го взема. О, купа. Нито. Ама тя много слаба. Не ви препоръчвам да играете с Анито. Трудна е. Да ви кажа, трудно е да се играе с Ани. Трябва един много опит. Много опит ви трябва, за да играете с Ани. Препоръчвам да не играете. А той е... Къде? Семейто дропа не пада. Ще го взема. Ще се опитам да. Давай, давай. Чакс. Или си може да си го купа. Събирам за него. О, фанахте, фанахте, фанахте. Къса. Съвърна. Така. О, хара, ще скупа тая хидра. Скупа хидра. И така. Не знам той защо бяга от нея. Има някаква причина. О, какъв демидж лепа на Лусиан. Майко. Какъв демидж. Само какъв демидж. Аре, дава кил. Вземате ми това. Горе направо цяла армия. Хвара кулата. Няма да я вземете, няма. Няма да я вземат. Няма. За малко. Ще играя тук, като не вземат кулата. Умирайте. А и на поредицата от сам ще играем ролеплей. Сега трябва да съберем. Аз съм втори левел в самп ролеплей. Трябва да събера 30 000, за да изкупа разрешение за оръжие и там вече трябва много неща да направя, някакви състезания, да получа 100% дигъл или беше там на стрелбището и може да стана полицай. Аз всъщност за това и игра. Стана полицай. А ако не, ще почна някакъв български сървър да снимам фън. Там е нещо подобно. Още малко. Дадохме. О, Тимото. О, хоп.
пишете дали ви харесва интрото. Това ще е за старт. След това мога да направя по-хубави интрота, но за сега това. Пишете дали ви харесва. Ще го сложа в клипа в началото. Дали ви казвам. Казвам черняни. И така това. Качвам на киното. Ключе. Да. Оли си ми страх над него. Сега ще го фана. Ани? Да. Бомбиха. Ще взема това. Добре. Имам това. Ще взема сега това. Имам някакъв армор. Аз мисля, че купувам хубавите ми на Jax, но вие пишете своето мнение и ще пробвам и дали ще стане хубава комбинация. Даже не трябваше да купувам това, може да купя ето това. Да. Аз го предлагам. Може да го продам. Не. Сега ще събирам за това. Това така. Това. И после ще взема другите. Тук има цяла армия. Ще вземам моят отбор. Ще взема този дракон. Така. Взема го. Ще взема това. Аре бе. И това беше от мен за първия епизод на League of Legends. Очаквайте още от поредицата. Чао!